Здравейте, скъпи приятели, отново с въпросите от нашата електронна поща. Мердин Младенов се интересува от това какви са шансовете на Джордж Ръсел да участва в Формула 1 през следващия сезон, заменяйки примерно Естебан Окон. Реална ли е възможността Окон да премине в отбора на Рено? Как Мерцедес ще успее да се справи с така, управлението на кариерите на двамата си млади пилоти, кандидати за наследници на Льюис Хамилтън и Валтери Ботас? Значи, това, което трябва да кажем, разбира се, по цялата тази пирамида от изграждане на връзки и заемане на позиции от страна на пилотите в формулата, е свързано с това, че първо вече е ясно, че второто място в отбора на Рено, тъй или иначе вече е заето Дани Рикиардо, и че Естебан Окон, който беше кандидат номер 1 за тази позиция, в случай, че тя се освободи и Сайнц се върне в Red Bull, какъвто е в крайна сметка и неговия договор, сега нещата вече се изясняват и в най-малка степен си мисля, че за Естебан Окон това не е добра новина, в крайна сметка, както и за Джордж Ръсъл, защото и двамата могат да разчитат евентуално на позиции във Force India, но бъдещето на Force India след последните събития около Виджай Маляко, влизането на отбора в състояние на фалит, при всички случаи бъдещето не е съвсем ясно, не е добро, не е сигурно, не е гарантирано. Ако отбора стане собственост на Ланс Строл, то със сигурност на Лоран Строл, простете, Ланс ще бъде единия от пилотите. Жалко е, че пилоти като Джордж Ръсъл, който прави един фантастичен сезон заедно с Ландо Норис, примерно в Формула 2, нямат никаква сигурност. Пилоти като Естебан Окон също за това, че ще намерят добри позиции в отбори от Формула 1 за следващия сезон. Да, може би Ландо Норис сега позагуби възможност евентуално да попадне в Торо Росо заради разправите с преминаването на Джеймс Ки в Уокинг, дали пък няма да попадне в Макларан, дали и там Джордж Ръсъл няма да се окаже един добър вариант, както и Естебан Окон, впрочем. Предстои да им как ще се развие целият този кадрил, но общайки въпроса си, мисля, че наистина е много тъжно, че толкова млади и очевидно талантливи пилоти трудно намират места в отборите в Формула 1, докато в същото време някои пилоти, които имат по-скоро корпоративна обвързаност с един или с друг спонсор на даденото от отборите, имат гарантирана позиция, което съвсем не е добро. Спомням си, че Фернандо Алонсо преди много години говори много откровено по тези въпроси и може би още от тогава започнаха неговите проблеми с Бърни, с част от ръководството на Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.